Уважаеми дами и господа, по проект и по гениална идея, моята идея на Антони Найденов, за път на безопасност, естествено, относно хората, които имат, се занимават с компютърни игри, проектанско, проектори, шрап проектори и така нататък и така нататък. Когато имате личен автомобил или сте имали някакъв автомобил в миналото, може да го пресъздадете с шу, да го променяте като хамилион. Обаче за пътната безопасност в полицията спрямо заслепяването и защитата на полицията, това е мой проект за МВР, както естествено можем евентуално, мато не е много желателно, но под въпрос, с останете в Европейския съюз, както и на Военно-медицинска академия, заедно с Министерство на отбраната, нов проект имам, то е нормално това нещо, защото в Нью-Йорк за нас е нормално. Аз не съм стъпвал в Нью-Йорк, но за нас е нормално там. Как ли? Ами автомобил в автомобил и така нататък. Как е направено ли? Шилд спрямо нещо, спрямо ситуацията, че някой искал да бяга от полицията, примерно с какво? С как се казва? С сигнала на полицията, спрямо звукова вълна, веднага, за да може да спре крадеца. Но това се прави само при здрава психика на хора, които могат да го направят. А при секюрити, при фирми ли? Това също могат да го направят, но в България все още не съм го разработил проекта за частния сектор. Първо за мен е да го разработя проекта. Да, аз го казах на теория на практика, образно казано. RTM, търговска марка, това, което мога да кажа, както и за военните, както и за полицията. Нали? Това, което мога да кажа. Благодаря за вниманието. Всичко добро. Аз бях Антон Ненов. Път на безопасност, групата на груп W и шефа на груп W, Антон Найдов. Всичко добро!